Бисквитите за основата се смилат и се разбъркват добре с разтопеното масло. Сместа се изсипва във форма за торта с махащо се дъно, покрита с пергаментова хартия. Заравнява се и блата се пече 10 минути в загрята на 180 градуса фурна. След това се оставя да се охлади. Черешите се почистват от костилките, заливат се с брендито и се оставят така, за да поемат аромата. Крем-сиренето се разбърква с сметаната, захарта, ванилията и лимоновия сок. Желатина се накисва в студена вода. Когато набъбне, се загрява на водна баня, за да се разтвори. Постепенно се налива в крема, като се разбърква внимателно. Върху охладената бисквитена основа се разпределят отседените череши, а брендито се заделя за топинга. Отгоре се изсипва крема и се заравнява. Чизкейка се прибира в хладилник за 6 часа. Сокът от компота се разбърква с брендито, захарта и нишестето. Сместа се вари на умерен огън, докато се сгъсти. Отстранява се от котлона. Оставя се да се охлади. Чизкейка се нарязва на парчета и се залива с топинга.